вашите ръце. Words like violence bring the silence, come crushing me into my little world. Faithful to me, breeze right through me, then to understand. Oh, my little girl, all I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm. Vows are spoken to be broken, feelings are tense, words are trivial, pleasures remain. So disturbing, words are meaningless and forgettable. All ever wanted, all ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary, make it only too hard. Let's go and pray and put this in a През цялото време бяхме натрени да не паднеш от масата на журите. Аз съм Славичек. Не, ти си Славичек, но в нея не сме сигурни. Колега, ти това днеска си на движението. Движението на Димитър, можеш ли? Ама аз от него ги научих. Моля те, това отвратително гаден корен се показва. Не да. Искаш двамата? Раз, буги, буги. Буги, бъди мъж! Не, ще подърна! Моля те, Боги, за малко си Богиш! Ти си, моля те, помоли ги! Ако тя ме държи, няма мръдно опит! Сега, мой защитник тази вечер е Панайот Панайотов. Добър вечер! А извинете за мен! Защо избра да защитаваш Митко? Стандартният въпрос. Напомня ли ти по нещо, да не знам, на тебе или... Какво харесва в него? Харесвам. Това е, както забелязахте, единственият музикански певец. Той пее с музиканско сърце и глас. Не случайно е избрал Depeche Mode. Не случайно е избрал Depeche Mode. А той ме спечели, когато го чух преди 2-3 кръга в фолк варианта, когато избра песента Лане мое. Да. Този избор вече предвещава най-добрия и балканската душа, която носи също време. Не случайно видях един огромен транспарант от публиката, на който пише Митко президент. Точно. Защо президент? Митко президент, да. Я да го видим, я да го видим транспаранта, дайте го. Да, ето пише си Митко президент. Какво обаче не пише? Президент. Аз искам само да кажа, че има ни симпатични момичета, на които имат и надпис на фанелките. Я иди се станете! Я станете там, станете. А, ето, ето. Освен това... Ти можеш ли да дадеш заявка, че той има сили, има качества да стигне до финала и да спечели мюзикъл? Той си вече си е на финала, аз го виждам само на финала.
Освен това, Митко има едно предимство пред останалите певци. Той е бургазлия, носи в сърцето си. Носи в сърцето си, всеки бургазлия носи частица от бургаски вечери. Тук вече нямаме ние думата, той е фаворита, той е. Още веднъж вашата посвети, съдините!